Добро утро отново, малко след 7 тази сутрин по BTV продължава. Ще ви разкажем сега за една кражба посред бял ден в Приморско. Семейство с малко дете, представящо се за туристи, успява да обере сервитьорка в ресторант, докато тя обслужва други клиенти. Лора Стамати с подробностите е сега. Лори, към теб. Добро утро. Добро утро, Били. Намирам се в ресторанта, от който е станала кражбата, заедно с Светлана и нейната колежка Деси. Кражбата от данската чанта на Светлана е извършена в събота по обяд, когато в Приморско буквално гъмжи от туристи. Ще видите малко по-късно кадри от охранителната камера на заведението, но какво всъщност става, какво се случва, Светлана? Всъщност на 7-ми... Добро утро първо на вас, на вашите зрители. На 7-ми в събота в ресторант Оазис беше извършена една кражба, която аз бях потърпевшата всъщност на нея. Извършителят е мъж с детето си, тъй като стигаме до този извод, понеже няма друг, който е влизал по това време в ресторанта, тъй като на записа, който ние имаме, се вижда, че те отварят вратата и се редуват първо детето, влиза, явно оглежда вътре как стоят нещата, след това влиза и мъжът. Всъщност да уточним, че чантата не е била оставена без надзора, е била оставена в офиса, където обикновено там си остават личните вещи. Точно така, там имаме достъп само персоналът на заведението, няма правото никой от външните лица да влиза вътре, при което това е първото нещо, за което ние забелязахме, че някой отваря по същия начин тази врата, тъй като целият персонал тогава бях на работа. Аз идвам в 12 часа на работа. Това става около 45 минути след това. Преди това детето идва и отива до туалетна. Явно е видяло за какво става долу горе въпрос. След това идва с баща си от плажа долу. И двамата първо оглеждат как стоят нещата, отиват до магазин, откъдето си купуват вода и бира в бяла турбичка и се връщат отново в заведението. След това вече става въпросната случка. И след това, в момента, в който се извършва, всичко продължава около 10 минути. Те тръгват заедно двамата и точно след 7 минути те вече са до банкомата, където са направени крупните извлечения. Какво успява той да вземе, да открадне? В портмонето имаше наличност около 300 лева, кредитните ми карти, личните ми документи, от които шофьорска книжка, лична карта, талони на колата ми и така нататък. И дебитна карта, от която той успява, казваш, за няколко минути да изтегли 2700 лева. Точно така. А как е възможно такава голяма сума да се изтегли за минути? Най-вероятно или има някаква информация от вътрешен човек, който е имал възможност по някакъв начин да вижда каква сума има в портмонето си, как стоят нещата с картите, които са сложени вътре в него. Или другия вариант е евентуално да е разбрал самия пин-код на картите по някакъв начин. И след това вече в банкомата, когато пред банкомата отива той, са изтеглени 6 извлечения по 400 лева и едно по 300, което прави тази огромна сума. Тези хора направиха ли ви някакво впечатление? Ами всъщност не, държаха се съвсем нормално. Общуваха си, бяха много така добронамерени, така добре настроени. Може би, че беше малко невъзпитано детенцето. Когато ги обслужвах... Каза, че ти направи впечатление, че то доста време е стояло в ресторанта предния ден. Само е било оставено. Може ли да е оглеждало? Какво? Най-голяма вероятност това е причината, понеже те обядваха цялото семейство. След това ми платиха сметката, отидоха до плажа. Детенцето се върна, може би, около час по-късно. Да. Тогава също видях детето. Върна се и си проча диня, при което може би тя беше приключила тогава смяна на детето. Предполагам, че това е цялата сума, която си изработила през лято. Точно така. Точно така. Тази сума беше насочена за моя операция, която следваше да бъде идния месец, т.е. септември. И смятах да използвам парите точно с тази цел, тъй като от много маничка не съм дете на мама и на тати, на които чакам. Аз сама съм свикнала да си... Подадохте ли жалба в полиция? Веднага, още като разбрах, това става в 4:30 някъде след обяд същия ден. Тогава всъщност разбрах за всички извлечения. Кредитните карти вече са блокирани, т.е. веднага се обадих в банката.
Благодаря ти за този разказ. Много неприятна история. Надяваме се полицията да залови извършителя. Това, което ни обясниха от пресцентъра на областната дирекция, че работят по случая, изчакват видеозаписи и от банкомата, след което ще обявят мъжа за национално издирване. Лора, благодаря ти за тази информация, за този разказ. Надявам се тук да светне, нали, лампа за внимание и към самите нас, да бъдем малко по-бдителни, внимателни с личните си вещи, но тук в случая става въпрос за измама. Надяваме се органите на реда и полицията да си свършат работата.